с един пример. На одит сме в една фирма, която има интегрирана система за качество, околна среда, безопасност и здраве при работа. Аз преглеждам оценката на риска, преглеждам и аспектите, за да сега ще ви кажа защо. В оценката на риска преглеждам, виждам на какво е състоянието. Знам, че имат заваряване, то газово и рязане и заваряване. Обаче не виждам някъде въобще за заваряване или да се споменава оценка на риска. Отварям аспектите и виждам аспекти по околна среда и един вид как да ги директора за хората, които не са да. И там има идентифициран аспект, свързан с евентуална експлозия на използваните бутилки под налягане при газово рязане и заваряване. Чудесно! И задаваме въпроса. Добре, защо? Беше ясно, нали? Защо в оценката на риска, защото ако гръмне една бутилка, какво ще стане първо, нали, хората, които са там? Ами защото аспектите ние си ги определяме. Пък оценката я прави службата по трудова медицина. Превърнето на, нали, че службата прави там да не дава, щом като го покажем на аудитора или инспектора и минават нещата, значи това е достатъчно. Не е така. Значи оценката на риска е изходния материал за списъка на личните предпазни средства, за планиране на мерките, за режимите на труд и почивка, за много други неща. Не е изходната база данни, ако бъде направена както трябва, а не, нали, платформа за показване. И виждате, когато сами се включите, ако хората сами, ако бяха поне прегледали тази оценка, щяха веднага да намерят къде са пропуските и да си ги поправят. Значи за аспектите са успели.